Здравейте, уважаеми сънародници! Вие сте с емисията Актуално на първата българска онлайн телевизия BBR TV. Аз съм Теменушка Мулова. Какво сме подготвили в емисията накратко? 26 октомври ще бъде неприемен ден за консулската служба в Лондон. Филмът Дякона Левски с прожекция в Лондон. Българите в Портсмут организират поредното грандиозно събитие. Рок динозаврите от контрол на лондонска сцена. Следват подробностите. Във връзка с организацията по провеждане на националния референдум на 25 октомври 2015 година, посолството на Република България в Лондон информира, че 26 октомври, понеделник, ще бъде неприемен ден за консулската служба. И още по темата. Бюлетините за националния референдум ще се поставят в плик, уточняват от Централната избирателна комисия. 1 750 292 гласа е прагът, при който референдумът ще се смята за приет. Трябва броят на гласувалите да е равен или по-голям от този на отишлите до урните на последните парламентарни избори и поне половината от тях да отговорят с да. На вота за Народно събрание през 2014 година гласуваха 3 500 585 души. Въпросът, подкрепите ли да може да се гласува дистанционно по електронен път при произвеждане на изборите и референдумите, ще е вляво на бюлетината, а вдясно са възможните отговори – да и не. Всяка бюлетина ще има надпис най-отгоре – национален референдум. Списък с номерата и адресите на определените секции за гласуване в чужбина на националния референдум можете да намерите на страницата на Централната избирателна комисия или на препратка от сайта на Българското посолство. Референдумът ще е вторият в демократичната ни история. Първият с въпрос да се развива ли ядрената енергетика в Република България чрез изграждане на нова ядрена електроцентрала беше на 27 януари 2013 година. Нито един учен до сега не можа да каже или докаже къде е гробът на Левски, но всички учени знаят къде е обесен. Дори паметника му не е правен от българин. Затова и никой от нас няма право да обсебва апостола, но може да мечтае с него. Тези думи са част от презентацията, с която започна срещата на филма Дякона Левски в Лондон, още от събитието. Един филм предизвикал големи полемики и крайни мнения от страна на зрителите и културната общественост. Някой го наричат дори скандален. Това е 128-минутната екранизация на Дякона Левски с режисьор, сценарист и актьор Максим Генчев. Как се ражда този филм? Той има дълга предистория. Максим Генчев се опитва да прокара сценария на Левски в Националния филмов център, но без успех. През ноември 2012 година започва SMS-кампания за набиране на средства за филма. Филма стартира, като за ролята на Левски е избран актьора Димо Алексиев. Парите обаче свършват и снимките са спрени. Димо Алексиев се оттегля. Тогава се появява доктор Златина Филипова, дерматолог, работещ в Абу Даби, Дубай. Тя финансира филма със собствени средства на стойност 1,5 млн. В образа на Дякона вече се превъплащава Веселин Плачков. Малкият Левски е изигран от 10-годишния син на доктор Филипова. На големия екран виждаме и много известни имена в българското кино. Ники Сотиров, самият Максим Генчев, Деляна Добрева, Ивайло Спорухов и много други. Филмът е поканен за кинофестивала за исторически филми «Ватерло» в Белгия, който ще се състои в края на октомври. Ето какво споделиха за лондонските зрители създателите на този филм. Идеята е, тя от години стои. Реших просто да опитам. На 60 години човек трябва вече да може да дава, да има достатъчно основание и самочувствие да може да даде. Всеки творец би искал да създаде филм точно за най-големите ни българи. В България филма претърпя редица критики и събуди много противоречиви мнения, впечатления, чувства. Какво очаквате тук от българската лондонска публика? Първо аз много приветствам смелите, силните българи, които нямат търпение да изтърпат това безобразие, което става в България. То е на ниво европейски пари, просия и отчитане с фактури между близки приятели, т.е. не се развива нищо.
няма икономика, няма култура, няма. Скоро излезе на Павел Васев една статия в пресата, която просто разбива създаването на кино в България като криминален акт. Значи кино така не се прави. И общо взето идването ми тук е свързано с така усещане за едно реално така признание на филма. Сега вътре плачат на първата прожекция, хората са безкрайно развълнувани, с малко ще излязат, може да ги питате. Следващия ми въпрос е свързан с бъдещото участие на филма на международният фестивал, който ще бъде в Ватерло, в Брюксел. Значи, вие знаете това. Това така създава едно мое уважение към професионализма, с който работите. Това е първият български филм, поканен в Ватерло. И това е едно признание за нас, тъй като на Sofia Film Fest, българския фестивал, никога няма да се появи този филм. Тя е огромна българска истинска сила, която се пръсна по света. ДЦК да се централизира. Аз днеска обявих създаването на първият явен културен революционен комитет в Лондон. Нали? Така че под формата на шега и на малко лудост, ние сме длъжни да си съхраняваме нашето си. И още един въпрос. Как се спряхте на господин Плашков за главната роля на Васил Левски? Весково ме спечели, след като катастрофирах абсолютно с идеята другия актьор да бъде. Той се оказа 1,98 висок. Той просто не мога да подреда нито един друг до него. Трябва да се седнал да го снимам. Или на кон, или седнал. Така да е, това е най-малкото. Но Веско е много естествен. Той е много народен. Той носи, както и естествения син цвят, който на очите си, косата. Много е приятен и е много народен тип. За мен това е естественият българин, който е, има отношение към другите, който обича хората. Левски много ги е обичал. Още един въпрос, който може би ще бъде и последен. Какви са вашите бъдещи проекти? Аз направих с Златинка. Сега лично ще прегърна и Целуна. Направихме още един филм, който е трилър, комедия. Военен, 50-те години, сталинизъм, голям, нищо още с Левски, но гледаха го критици, много големи суперлативи, ще стане много хубаво. И големият ни проект през лятото ще бъде за Петър Дънов. За ласкави милувки и гръмки похвали, търси някоя учителка да ти се вържи и да ти дава парите си. Не ме бавете. Не мога вече да гледам тегливата на бедния ни народ и безхаберието на чумаджите му. Сам гръбна, дякона. Сам. До мен е продуцента на най-българския за мен филм Дякона Левски. Това е доктор Златина Филипова. Сега ще й задам няколко въпроса, свързани с създаването на този филм. Първо, здравейте на лондонска сцена. Приветствам ви от името на всички българи в Лондон. Благодаря. Сърдечни поздрави от мен. Искам да ви запитам, защо решихте да финансирате точно този филм? За да го има филма. Просто ако не бях се решила да го финансирам, нямаше да може да бъде създаден. Ние сме се срещали с хора, които излизат разплакани от прожекциите, идват и целуват ръка на Максим, благодарят му, дискутират, вълнуват се от филма. Дори тогава, когато излизайки от залите, те се разделят на две групи, спорещи помежду си. Има такива, които нещо не са харесали, има такива, които на 100% са харесали филма. Това за нас е истинската публика. Критиките бяха предимно от хора, които те си бяха готови с критиката часове след премиерата на филма. Значи, тая критика беше подготвена, съвсем целенасочено, тя нас не ни притеснява, не ни вълна. Тя помогна за пиара на филма. И в такъв смисъл за нас просто ние подминахме. Нормално е, много хора ни разказваха как Кози Рок, като се е появил, е бил абсолютно оплют от съсловието, не е бил приет, а виждате дали какво стана в последствие. За нас
Филма за Левски е наистина филм, който ще се гледа години напред. Приветстваме всеки следващ филм с тая тематика, който ще бъде създаден. Нека да има много повече филми за Левски, защото той българин заслужава наистина да бъде опознат от младите, защото тук научаваме, нали, вчера сме се срещали с хора, които са от над 10 години в Лондон, чието деца тук са израснали и за съжаление разбираме, че те нищо не знаят от българската история. И в този смисъл бихме искали той да достигне доколкото може повече българи в чужбина, защото те са тези, на които историята най-много липсва. Доколкото силите ми позволяват, да, ще осигурявам поне наполовина финансиране със собствени средства. Развълнува всеки, само като чуете името и създава един патриотизъм, надигат се в тебе мили чувства към родината. Идваме да видим, тъй като не успяхме да го гледаме в България. А какви са вашите очаквания за филма, тъй като той претърпя много критики? Ами, аз по принцип не вярвам на хората, гледам да имам собствени впечатления и точно за това идвам. Надявам се филма да е добър и да ми ни хареса. За нас наистина е изключително трогателно международната премиера на Левски да започне от Лондон. От Лондон почва пътя на Павликото и благодаря ви за това невероятно възрождение. Аз също искам да ви благодаря от цялото си сърце, че сте тук. Много приятно съм изненадан и бих искал да ви пожелая приятно гледане. Обичайте България и гордейте се, че сте българи. Обичам ви приятно гледане. България остава на 54-то място по конкурентоспособност в света, сочи годишният доклад на Световния економически форум за глобалната конкурентоспособност, цитиран от БТА. Данните в доклада отразяват резултатите за миналата година. Индексът на България е 4,32 при максимална стойност 7. Експертите посочват, че в периода от 2011 година до 2014 България е прогресирала бързо. През 2011 тя е била на 74-то място в общата класация, докато през 2014 вече е на 54-то. Непосредствено преди България в класацията е Румъния. Страната ни все пак изпреварва няколко други страни от Европейския съюз, като Словения, Унгария, Кипър, Словакия, Хърватия и Гърция. Страната отбелязва отстъпление в показателя базисни предпоставки за конкурентоспособност. Той включва ефективност на институциите, инфраструктура, макроикономическа стабилност, здравеопазване и начално образование. Факторът, който придвижва България напред в последния доклад, е добрата оценка за технологична готовност. Страната ни отстъпва по фактор пазар на труда. Съществуват проблеми, свързани с безработицата, ниска производителност на труда, сериозно подценяване на професионалния менеджмент, липса на сътрудничество между работодатели и служители. Отново, най-ниско оценен е потенциала на страната да привлича и задържа талантливи и млади хора. Най-конкурентно способна в света е Швейцария. След нея се нареждат Сингапур, Съединените щати, Германия и Холандия. Първата десетка са още Япония, Хонконг, Финландия, Швеция и Великобритания. Две британки, майка и дъщеря, създадоха училище за деца на бежанци в лагера в Харманли. Преди година мама Джил започнала да помага на бежанците като доброволец, а след това решила да създаде център за обучение на децата заедно с дъщеря си Сейди, предаде Нова телевизия. Наели едно голямо празно хале, което обзавели сами с лични средства. В него на ден минават около 300 деца на възраст с между 4 и 14 години. Двете жени ги учат на английски, но целта им е преди всичко да ги накарат да се усмихнат и да се забавляват, за да забравят войната, от която бягат. Всичко, което исках, е една празна стая. В началото използвахме лични пари, за да започнем. Всичко си правехме сами, разказва мама Джил. Искахме това място да бъде като дома им, да има телевизор, игри, боички, музика.
За всичко, което правят, мама Джил и Сейди не получават пари. Всичко в училището е от дарения. Сега получаваме много помощи от Франция, Великобритания, България, даже и от Съединените американски щати. Не става на въпрос за организации. Това са дарения от обикновени хора, уточнява Сейди. Броедни дни остават до дългоочаквания концерт на ансамбъла Божествени български ритми. Огромно предсценично напрежение и вълнение е обхванало трупата и организаторите. Припомняме, че на 25 октомври залата на Мютфилд театър ще бъде домакин на първия грандиозен концерт на лондонската трупа за българска народна музика, песни и танци. Очакваме ви, за да споделите с нас уникалната вечер на българския фолклор. Билети и подробности в сайта на BBR фондацията. Едно страхотно приключение с култовата пънк и рок група Control преживяха българските рок маняци на острова. Под мотото God Save the Queen, Control забиха както свои незабравими хитове, така и парчетата на легендарните Led Zeppelin, Pink Floyd, Queen, Metallica и много други. Още от събитието, чието медиен партньор бе BBR TV. Здравейте, намираме се в клуб Алис, където Евъргрийните Control изнасят невероятен концерт. Залата е препълнена, емоцията е неповторима. Можете да чуете едни от емблематичните парчета на тази толкова известна рок и пънк група. Лондонският клуб Алис стана домакин на незабравимия концерт на легендарната рок и пънк група Control, емблематична в годините на прехода и превърнала се в любимата на поколения българи. В Лондон те представиха едни от най-големите си хитове – Леле Како, Най-щастливият ден, Бий хлапето, Жива да не бях и други, които днес звучат като евъргрийни. Момчетата от Control подновяват активната си концертна дейност, но с нов вокал – Иван Гатев. Те записват нови парчета и се радват на голям интерес сред почитателите си. Феновете имаха уникалния шанс да видят наживо цяло поколение български музиканти. Вдъхновяващи парчета, оригинални текстове и разбиваща емоция. Control продължават да бъдат една от най-големите BG рок групи, а пънка няма да умре. Значи определено една от любимите групи и специална група за нас, защото 89-та година бяхме на студентска бригада в Плевенско и така на площада дойде една група и това беше групата Control. Ние за първи път я чухме и се влюбихме в нея и сега 26 години по-късно да я видя в Лондон, от Плевенското село тук, нямаше как да пропуснем, да. Ами на мене също. Control е просто една много-много специална група. Имам няколко много любими парчета от Control. И за мен е много голямо събитие да ги видя тук в Лондон особено. Малко е странно тук, точно на центъра на ситито да видиш пънк група, но все пак е интересно преживяване. Чак до пенсия! И че храните гълбите ще разгледаме на различните отбори и цвят облаци. Носаме различните отбори и цвят облаци. И ще се пръваме жива на тези казата. Моля да помоги ми, моля да помоги ми, среди ноте боля. Българската общност Спортсмут организира поредното страхотно парти. Този път поводът за събирането е Хелоуин. На 31 октомври организаторите обещават страхотна музика, награди за оригинални костюми и томбола с изненади. Всички, които носят добро настроение и желание за запомнящи се веселба, са добре дошли. Мястото е Фриърн Павилиънс Гринвейс. В
Фондация Божествени български ритми със съдействието на BBR TV стартира семинари и обучение за персонално развитие, когиталност, всичко което е. Стартът на инициативата ще бъде даден на 31 октомври от 14 часа, като входът е свободен за всеки, който желае да се запознае с това какво е когиталност. Лекторите са се подготвили с демонстрации и процеси за когиталност, а специална дискусия ще бъдат дадени отговори на всички въпроси, касаещи взаимоотношенията, увереността, здравото тяло, душата и емоционалната терапия. Заповядайте в единение с когиталността. Заедно можем повече. Нека бъдем промяната, която искаме да видим в света, като всеки един от нас започне първо от себе си. Подробности в сайта на BBR Foundation. На 8 октомври в залата на Българският културен институт бе открита изложбата Human Morphs, графичен дизайн на Десислава Десева, Теодор Лихо, Питър Смит, Мина Милева, Петко Танчев и Джон Губраусен. Още от проявите на Културният институт. Документалният филм «Гласовете на Украйна» ще бъде представен в галерия София. Какво хората виждат в живота си от най-затънтеното селце до Майдана, имат ли носталгия към миналото и какво искат да кажат на Европа? Доля Гавански тръгва с тези въпроси и страната си – Украйна. Отговорите са представени в лентата, която преди дни бе показана на 14-то издание на Международния фестивал на червенокръските и здравни филми във Варна. На 21 октомври от 19 часа ще бъдат представени романът на Георги Господинов «Физика на тъгата», неговата нова детска книга «Сватби на животни и неща», както естествен роман «Невидимите кризи» и поезия. По време на представянето ще бъдат включени и откъси от операта на Георги Господинов «Space Opera», както и кратка анимация по поезията на автора. Специални гости ще бъдат самия автор Георги Господинов, Анжела Родел, преводач и Димитър Камбуров, известен литературен критик. Продължаваме с информация и поредното предизвикателство към пътешествениците. Фондация Божествени български ритми, Лондон и BBR TV ви канят на незабравима еднодневна екскурзия от Лондон до Блейнам Палас. Датата на пътуването е 1 ноември. Бъдете с нас, за да се насладите на замъка, парка и градините на Блейнам Палас. Подробности ще намерите в сайта на BBR Foundation. Всеки пътник ще получи диск с видео за спомен. Местата са ограничени, затова побързайте. Припомняме и за рубриката Hotspot, която очаква вашите куриози от забързаното английско ежедневие. Изпращайте снимки, кадри или кратък разказ на actualno@bbr.co.uk или на сайта на телевизията. В края на всеки месец рубриката Hotspot ще излъчи победител, за който сме подготвили страхотни награди, сред които екскурзии и концертни билети. Няма ограничения във форматите на материалите или кадрите. Това подготви за вас екипът на Актуално. Слънчева седмица и ползотворни дела. От мен Теменушка Малова. Бъдете здрави!
Yeah.